Третата победа категорична в отбора на Перун. Как ви дадат двубоя? Ами, ако трябва да бъда абсолютно честна, момичетата от Перун са много млади момичета, които са за първа година в българското първенство. И мача би бил полезен за нашите млади състезатели. В Раковски и ЦСКА, Раковски поведе с 1-0. Очакваш ли точно с Раковски да играете следващия кръг? Ами, тъй като съм леко пристрастен, силно им пожелавам да победат и втория матч и да дойдат да играят с нас. Ако там нататък вече, какво стане. Как ще оцениш представянето на Марица до този етап? Ами аз мисля, че тази година представянето ми е на ниво. Мисля, че направихме крачка напред от миналата година, тъй като излязохме едно стъпало нагоре в Шампионска лига. Доколкото за България, мисля, че тук конкуренцията не е толкова силна, без да подценявам другите отбори. Но все пак ние този отбор се прави повече за Европа, колкото за България. Но все пак трябва да се представим достойно в България.